В Русия съм. Разболя ли са нещо? Грип. В Русия съм. Гледаш там, където гледам аз. Защото иска да видя ти какво гледаш. Не е нормално. Гледам, имам часовник тук. Значи, а как сме според Аз времето? гледам часовник. Да. А ти що трябва да гледаш часовник? Защото аз сега нямам часовник. Значи, стоя скок, господин. В Русия съм. Вчера, уважаеми зрители, когато дойдох на работа, един от моите колеги сценаристи каза: скъпи Слави, занимаваме се много време с телевизия, правили сме какви ли не реалити, предавания, но сега най-сериозното предаване, което има огромен интерес към него в Сенегал, е едно реалити, в което главните герои са овце. Тоест, в Сенегал избират най-красивата овца. Която овца, и между другото, Цето, като казваш супер, трябва да знаеш, че това е 4-ти сезон. Тоест 4 сезона избират най-красивата овца. Разбираш? Интересна истината, аз съм виждал котка, която свири на пиано с симфоничен оркестър. Тя също е звезда. Обаче, приятелю, това не е да избираш най-добре свирещата котка. Тая котка има уникални условия, уникални качества. Трябва да знаеш, че ние в България, между другото, от мястото, откъдето съм аз от района, имаме така популярната плевенска черноглава овца. Добра ли е? И то... Какъв смисъл добра ли е? Като порода имам предвид. Сигурно е добра като порода, но не знам какво влагаш в това, добра ли е. Да дава повече мляко. Най-вероятно. Не съм се занимавал с отглеждане на овце. За радост, само това не съм правил. Въпреки че съм от село, не съм се занимавал с такива неща. Или по-точно не ми е било така любимото. Но има преди, че в Сенегал избират най-красивата овца. Не знам какво влагат в това най-красивата, но предполагам, че си имат някакви качества в Сенегал, които ги вълнуват. И ето виж, само за доказателство, ние тая информация от интернет я извадихме. Тук тя е в Телеграф е публикувана. Овче реалити номер 1 в Сенегал. Това е само за доказателство, че аз не си измислям тук, просто в Сенегал наистина има такова овче реалити. Аз се поинтересувах, ще заспиш. Ще заспиш. Аз тъкмо ще представя, ти се протягаш. И понеже... Много пасох с нощи. Много, какво си правил? Бех до късно на паша. Бил си до късно на паша. Овцете. Да. Само да те презентирам. Разбира се, че, уважаеми зрители, аз имам възможността да контактувам с човек, който знае много за овцете и който може да ме информира за това какво е това въобще в Сенегал овче реалити. Така че при мен е овчаря Бай Шиле. Добре. Така, Бай Шиле, здравей! Здравей! Разкажи ни сега за това овче реалити в Сенегал. Ти имаш ли повече информация, нещо? Имам, господин Трифонов. Да. Ще кажа, Славчо, в Русия съм. Кой пляска? Значи този формат не е разработка на военните, господин Трифонов, а на продуцентите. Той е формат. Да. Иначе аз пратих една от моите овци да участва. Ама ти си пратил. Пратих една от моите овци. Тоест имаме български представител. Точно така. Пратих, ма тя изложи стадото и стана черна овца. Или по-точно черната златка. Пита тя, коя е столицата на Румъния? А тя вика, Белгия. Белгия. Столицата на Румъния? Белгия. Добре, в някакви други предавания, така да се каже, пращал ли си твои животни да участват? Да, господин Трифонов. Да. Водил съм ги на участие в животинската версия Survivor. Животинската версия точно на така. Survivor. Мотото на формата беше накрая ще оцелее само една, ама друг път. Тоест има животинска версия на Survivor. Да, и никой не оцеля. Никой. Да. Що? Защото не съобразих, че състезанието е в Сомалия. Състезанието... Между другото, Славчо, една от моите овци иска да идва при теб, между нас казано. Какво да прави при мен? Станало е фикс идея. Станало е фикс идея? Да. Пиле фрикасе. Фикс. И вика, искам да хода разсмей Слави, да иска да разсмея Слави. Значи иска да дойва в формата подготвя разсмей Слави. усърдно прави имитации, учи мръсни вицове. Овца прави имитации, учи мръсни вицове. Да, имитира вълци много добре. Имитира вълци? Точно така. И искам на всяка цена, вика, да спечеля голямата награда. Питам, какво ти е това пикап, за какво ти е? А тя вика, не ми е за пикапа, иска да си върна детето. Ма така сега, като говориш, ти знаеш как ме разстройваш така. Ама ти мислиш, че аз не съм се разстроил ли? Ама защото, значи нейното дете ще взимаме агнето. Абсолютно.
И да й го Тъй, върнем че ще тогава. разреда. Добре, освен овцете, има ли други таланти в така да се Значи каже, има твоята един ферма? коч с страхотни певчески заложби. Коч. Коч голем, хубав, расов. Расов коч. Да. Пее. Да. Проблема е, че е застарял, проскубан, накуцва. Да. Оня ден му викам, ти не можеш да пееш хубаво, ама с тази визия никъде няма да те вземат. Чакай малко. Ти му казваш, ти можеш да пееш хубаво. Да. А не ти не Излага можеш да го. пееш хубаво. Да. Ти му можеш казваш, да пееш хубаво, Но с тази но с визия... тази визия, това да, никъде няма да да. взема. Той ми вика, ще взема, нали вика, ще ме вземат, аз ще хода в Гласа на България. Коча. Коча. Бре, след като им уреждаш Да. толкова много участие на стадото ти, Да. овците не те ли поне... При мен се главозамайват, когато... Значи главозамайват са много. Значи парите и славата са голем тест, да Ами, знаеш. защото ето виж Борис Лотарийски, много ходи по участие напоследък. Мене, Борис че, Лотарийски как казва овците? и се главозамайва. Не, аз не И искам... при мен се главозамайха, даже два коча ме избега. Даже ще кажа към колко че се гледам, че пасат, нека знаеш как го пасат. Ма аз ги доих, стригах, доих и така. Но Да. Славчо не издържа. Теста и парите, ти казвам, че са голем тест. Повечето се главозамая. Да? И така аз нямам притеснение, защото тъкмо се главозамаят. Виж, И какво? той да Гергьовден и айде при Иван Звездев. Аз си взема други овци, нали така? И разбира се. Знаеш ли колко вълна съм продал? Мой само овчар да си остана. Разболя ли са нещо? Грип. Добре, ти като човек, който следи актуалните събития, какво Моля? най-много... Нали си човек, който следи актуалните събития? Да. Какво те вълнува най-много напоследък? Защо гледаш там, където гледам аз? Защото иска да видя ти какво гледаш. Не е нормално. Гледам, имам часовник тук. Значи, как сме според Аз времето? гледам часовник. Да. А ти що трябва да гледаш часовник? Защото аз сега нямам часовник. Значи, стоя скок господин Трифонов. За актуалните неща те Точно питам. така, Да? на Баугмарнер. Как се казва това? Баугмарнер. Не Бобнар. Феликс Баумгартнер. Така, искам да ти кажа, това, господин Трифонов, е разработка на военните. Кое бе? Е, този скок. Абе, бе, това е Според мен, спонсорирано от слушай, да ти безалкохолни напитки, бе. Да може да Според мен, скочи. този скок е пълна фалшификация. Абе, не е фалшификация, скочи отгоре от 39 км. Пълна фалшификация. Не е като го дава фалшиф- как? Слушай, ма мен, бе, Не е ти фалшификация. ли си по-умен или аз? Кажи ми сега. Даваха го по интернет, защото го даваха, а не го пуснаха в BTV да го идат по HD канала. Или? Затова ти казвам, че е пълна Ама фалшификация. защото Скача от космоса, Ма те имаха дали скача от космоса, Ма те или имат- скача от Аспаруховия мост. Ма те има договорка, бе. Кой има договорка, бе? Има договорка с тия, които Па това е са... разработка на военните и вие Абе. не може да се усетите, бе. Абе, не, бе, това има договорка да го излъчат само в интернет, бе. За това Добре, BTV го излъчи добре. почне в новините. Добре, айде да предприемем, че е скочил така от... Не да предприемем, да добре, приемем. Да приемем, че е скочил от тази скорост. С тази скорост. точно Еми, така. Дето мина му я скоростта измериха. на звука. Дето му я измериха. 1370 км. Айде, бе! Айде, Такава какво? скорост не мога да развие въобще Австрия. Откъде да знаеш ти, че не? Знам, защото мога да развие само шофьор от НСО мога да развие така скорост.